Добре. А ние ви предлагаме сега да се пренесем в Рим. Точно така, където за поредна година се проведе фестивалът на българското кино. Там нашите уши и очи бе Георги Тошев. Нека сега да видим кой роден филм успя да провокира италианската публика. Вероника! Нали знаеш по конституцията на България, че жена е само тази, която е майка, и сега вече те признах. Филмът «Жените наистина плачат» на режисьорите Мина Милева и Весела Казакова се превърна в един от най-дискутираните от италианската публика и критика на 15-то юбилейно издание на фестивала на българският филм в Рим, организиран от Българския културен институт. Италианската премиера на филма съпадна с решението на Върховния съд на Съединените американски щати за забрана на абортите. Актрисата Русица Гевренова, която от години се занимава с женската тема, бе един от специалните гости на фестивала. Тя изпълнява една от важните роли във филма. Италианската публика в лицето на жените, които задаваха толкова дълбоки въпроси, че съжалих, че не знам езика им, за да чуя нюансите, да чуя онези. Едни такива придихания имаше, които какво имаше за тях, аз не знам, в прегръдката след това усетих, може би, много топла е италианската публика. Не защото е 37 градуса в Рим. Статистиката обаче е безмилостна и почти всяка жена е била жертва на някакъв вид насилие. Вие лично сблъсквали ли сте се с този проблем или имате ли познати, които са били жертви? Много познати имам. Аз не съм се сблъсквала с физическо насилие. Има го в детството ми. Има го в живота ми като жена. Има го в опита ми да се реализирам в професията си. Аз съм тих човек. И винаги съм предпочитал да направя крачка назад и да кажа не. Като ги наблюдавам обаче, вече на възрастта, на която съм, се чувствам по-силна, по-красива, по-женствена, по-убедена в силата си, като майка, като актриса, като приятел, като... Срещата ми с тези момичета ме направи по-силна. Знам, че това е така и за много, много, много от жените в Америка, Франция, Италия, на всички места, на които филма мина с изключителен успех. В Америка гласуваха срещу правото на жените за да правят аборт. С какво остава важен днес, утре този филм? Ние не можем да решим проблема. Ние можем само да го покажем и да кажем не се крийте. Има го. Такъв проблем има. Не бъдете слаби и не се скривайте в тъмното и не бъдете тихи. Защото тишината е хубаво нещо. Но тя е хубаво, защото ти дава право да извикаш. Тишината е нужна, за да можеш да извикаш. Аз съм от първия клас на Възкресия Вихаров. Моята учителка. Преди около 8 години тя събра част от нас, хора от нейния първи и втори клас, и направи едно представление, свързано за насилието срещу жените. Две от моите колежки участват и във филма. Диана Спасова и Добриела Попова. Креси беше част от нас. Тя също участваше в спектакъл. Един ден, когато го изиграхме в Дома на киното, може би беше 30-то представление. След представлението видях Весела и Мина. Те не ме бяха предупредили. И както става, както съм чувала, играй на сцената винаги като за първи път, защото не знаеш кой те гледа. Те ни хванаха и казаха сега, вие влизате в нашия филм. Техният сценарий е много странен, те работят много странно, почти няма такъв, много се импровизира, но така само изглежда. Всъщност те много добре знаят какво искат. Ролята, за която бях избрана аз, беше изключително предизвикателство за мен. Беше ми много трудно, беше и на нея много трудно, но пък беше нейния момент. Това е сцената, в която се чува заглавието на филма и в който тя казва неща, които много, много, много години не е успявала да каже.